И здравейте хора, аз съм SunnyBG и това ми е първото клипче. Искам да кажа, че ще снимам на геймплей, като Minecraft, нали, игри, Minecraft, CSGO и Лига, което на Лига май няма да снимам, но на CSGO и на Minecraft. На Minecraft ще снимам най-редовно и на Minecraft ще снимам в сървъри, кракнати сървъри, като Aqua, PvP, AquaGot, AquaGot или Aqua PvP беше? Вие сигурно го чувате с нови, но той нещо от програмката ми е много тих. Да, ще снимам в AquaGod, мини геймс, както сега виждате съм в The Hive. Прямо аккаунт съм и тук някакви мини геймчета можем да снимаме, но да. Абонирайте се, ако ви харесва да гледате Minecraft клипчета и CSGO клипчета. Но за първи път ще си направя там някакви Minecraft клипчета и после, ако искате много CSGO, ще снимаме на CSGO. Първо няма да снимам на CSGO, защото съм банна там за 7 дена от компета. И не съм чак толкова добър. И да не говорим чак толкова много. Лайкнете клипа. И днеска даже може би ще снимам някакво клипче. Ако видя, че много ви се гледа Minecraft. Лудата Minecraft на минигеймс. И айде до скоро, лайкнете клипа, ако ви е харесал и се абонирайте.